Всеки човек се ражда в своя род, за да поправи трудностите му и да привнесе нещо за неговото добруване. В моята първа книга «Съкровищница за родово благополучие» ще откриеш чрез какви дела, обреди, обети, наричания да привлечеш благоприятни събития в живота за теб и близките ти. Родът се изцелява и родовата орис се поправя само чрез нашите дела, чрез нашата собствена промяна. В книгата са описани и най-лечебните и ползотворни за рода постъпки при всякакви незгоди. Тя е наръчник и помощник на всеки, който търси обяснение за случващото се с близките му, търси път да намери себе си, да подобри отношенията в рода си, да досвърши нестореното от дедите си, да покани обичта, изговора, да заживеят отново в семейството и в целия му род. Поръчай книгата «Съкровищница за родово благополучие» от сайта rosicagергова.bg и ще получиш заедно с нея още подаръци за потомците ти. Родът ще даде сила, здраве и благоденствие на този, който чрез своите дела и начина си на живот допринася за родовото развитие. Нека това си ти, драги мои читателю.